Писна ли ви да ви се къса туалетната хартия? Писна ли ви да ви боли? Вече има решение! Аз, световно известният Димитър Доматов и моят екип създадохме Гъс Делукс Плюс. Никога повече няма да имате нужда от туалетна хартия! Хора, какво чакате? Той е лесно преносим. Има биде. Има и изкуствен интелект. Ей, чат GPT. Лъквай, кучко. Чул съм се много зле. Самоубий се. Напоследък имах тежък развод с жена ми. Да. О. Ей, чат GPT, пусни огън! Той е на скромната цена от 899 евро и 99 цента! Истински комфорт. Аз съм Евстатиев Минчев и съм парализиран от кръста надолу. Ето. Нищо. Нямам пари за количка и държавата не ми отпуска. През свободното си време съм уличен музикант, въпреки че трудно стигам до улицата. Още си спомням този съдбоделничен ден, в който отидох да ползвам публична туалетна. И едни вадари ме разкладиха. Светът за мен приключи. Или поне така си помислих. Гъс Делукс ме спаси. С него мога да стигна до края на света. Гъс Делукс! Само за пораснали момчета. Ехо, господине. Ехо, господине. Господине, облечете се. Облечи се, бе. Аз съм брат му. О, на кого сте, брат? Господине, какво правиш, бе? Къде го намерихте този некадърник? На кого си, брат? Погледни в очите. На кого си, брат? На кой си, брат, бе? Аз така се казвам. Майка ми на времето много лапаха кучета на село. Аз бях поп. И в църквата много поклонник. И после умрях. И Бог ме възкреси. Вика, чадо, общината я жълж.
Още ще приключва. Ще приключва на жената, вика. Гъртя. Следващия му гъщя. Моето момиче много стига. Господине, аз съм мъж. Светото писание пише, че Моисей прекарал евреите през Червено море с помощта на Газделукс. Тогава Време за анкетите. Здраве! Аз съм красата. Звънлеца на пингвина. Снимам интервю. Коя е най-удобната туалетна, която сте употребявали? Определено тази в нас, не знам каква е марката, трябва да проверя. Ето там, в ъгълчето, се бях изпикала пред едни хора и беше много удобно, защото без да искам паднах в тревата на лайното ми, ама беше такова мекичко, човек. На 13,5 съм. Това е най-хубавия продукт, който съм ползвал от доста време насам. За колко е продавате? 899 евро и 99 цента. Смятате ли, че туалетните трябва да имат екстри като изкуствен интелект и... как се казва това? Музика. Мисля... Има такива туалети в Япония. Препоръчвам. Според мен не, защото според мен трябва да успее, да може, да имаме възможността да си наемаме хора, които да ни чешат сами. Да масажира задните части. Що си вижда? Що си вижда? Вчера Излизам навънка. Имам доверие. И какво правя? Мама ми казва да ми загази безпъс. Какво се казва? Се вземам гази безпъс и да се спозва, защото съм слепил. Какво си... Това ще спаси държавата, гласувайте за него. И... Моля ви, купете си кенефа ми. Газделокс! Плюс! Много ме боли, като акам. Лоши приказки говорят ми червата. Дали ще взема тази новата заплата? Да си купя Газделукс. Газделукс. Купи си Газделукс. Истинският лукс.